успехи на всички други общини, които ще бъдат заедно с нас домакини на този важен за България шампионат. Пожелавам успех на всички домакини и дай Боже нашия национален отбор да играе в финал. Thank you.
Убеден съм, че Бургас ще се представи на високо ниво и отново заявявам готовността да работя в екип с кметовете на останалите градове домакини и Българския футболен съюз. Е изключително признание, но и огромна отговорност да бъдем домакини на Европейското първенство за юноши до 17 години. Добре дошли в нашата гостоприемна и красива страна!